Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Калина и това е йога практика, която ще бъде с основен ефект върху храносмилателната система и гръбначния стълб. Ще изпълним последователност от пози, в които ще преобладават именно усукващите, които въздействат върху коремните органи, като стимулират тяхната дейност. Върху гръбнака пък въздействат, като го огъвкавяват и раздвижват, и това помага за общото здраве на гръбначния стълб. Ще стартираме в края на нашата постелка в седеж върху пети. Нека да се наместим. Хубаво да отпуснем петите леко в страни и да подредим позицията. Ще приберем пъпа и опашната кост съвсем леко навътре, за да може ребрата да са точно над тазовите кости. След това ще отпуснем ръце покрай тяло и само за няколко секунди ще затворим очи. Целта е да притихнем и да насочим вниманието навътре към себе си. Ще поемем дълбоко и бавно въздух през носа. И с едно още по-меко издишване ще се отпуснем. Нека да забавим ритъма на дъха си и да запазим този бавен ритъм през цялата практика. Отваряме нежно очи и с едно дълбоко вдишване изпъваме ръцете през страни и нагоре, поглеждаме към пръсти. На издишване отпускаме ръце покрай тяло и леко завъртаме гърба надясно, като поставяме лява ръка върху дясно коляно, а дясната ръка на пода зад гърба. Поглеждаме назад, започваме с първото усукване. Ще останем тук, докато издишваме и наблюдаваме как се усукваме още малко от коремната област. Едно дълбоко вдишване, вдигаме ръце и поглед нагоре. Издишваме, като усукваме гърба наляво. Поставяме дясна ръка върху ляво коляно. Лявата ръка е някъде зад гърба на пода. Поглеждаме назад. Издишваме в позата. И при следващото дълбоко вдишване пак вдигаме ръце и поглед нагоре. Издишваме, отпускаме ръце покрай тяло, брадичка към гърди. Вдишваме, сключваме пръсти зад гърба, хубаво изпъваме лакти. Опитваме да отворим гръдния кош и раменете към тавана. Не е нужно да отпускаме главата назад, просто леко поглеждаме нагоре. С издишване пък се приготвяме да се наклоним напред и да отпуснем чело към земята. Ще насочим ръцете право към тавана, като е... Ще сме допряли двете длани една към друга, за да стимулираме лопатките да се съберат и раменете хубаво да се изнесат назад. Още малко ще изтеглим ръцете нагоре, осъзнавайки това хубаво разтягане в раменете. След това ще отпуснем ръцете и ще ги изпънем напред. С едно дълбоко вдишване ще се приготвим да вдигнем таза с хубаво заоблен гръб, последнаща е главата. На издишване пък ще преминем през коленна опора и ще избутаме таза напред и надолу. По този начин преминаваме към куче, гледащо нагоре. Вдишваме в позата, поглеждаме към тавана. С издишване отново отпускаме коленете и хубаво избутваме таза към пети. Нека да се получи като една вълничка. Вдишваме хубаво заоблен гръб. Издишваме, куче гледащо нагоре, активираме краката, като повдигаме колене, вдишваме и още веднъж издишваме в детска поза. И последен път вдишваме хубаво заоблен гръб, почувствай движението на гръбнака и издишваме в куче гледащо нагоре. Наместваме се в позата, вдишваме дълбоко, вдигаме колене и с издишване опитваме да погледнем отвъд дясно рамо назад. Може леко да повдигнем дясната тазова кост и да я наместим над лява, само ако е удобно. Пак вдишваме в център, погледа е напред и издишваме, като поглеждаме отвъд ляво рамо назад. Може леко да повдигнем лявата тазова кост над дясната. Вдишваме отново в център, поглед нагоре. С издишване избутваме таза назад и нагоре, влизаме в първото си куче, гледащо надолу. Поглеждаме към пъпа и леко раздвижваме стъпалата, за да освободим напрежението от задната страна на краката и просто да раздвижим тялото. Може да включим леко движение в таза и раменете си. И след това ще останем неподвижни. Ще приближим леко стъпалата към ръцете. И след това ще мушнем лявата ръка под тялото и ще опитаме да захванем десен глезен отвън. Може да захванем, разбира се, под коляно, под прасец, както удобно. Само крака да е хванат от външната страна. Ще отпуснем главата в това съвсем леко усукване. Ще поемем дълбоко въздух през носа. И с едно още по-меко издишване ще върнем лявата длан на пода и ще сменим дясна ръка, минава под тялото, захваща левия глезен, поглеждаме или към пъпа, ако се чувстваме добре, може да погледнем отвъд лявата ръка към тавана, зависи доколко е отпуснато тялото.
и колко е гъвкав гърба, разбира се. След това се приготвяме да върнем и дясната длан на пода, събираме двете стъпала и с едно дълбоко вдишване тук, вдигаме петите, заобляме гърба и изнасяме тежеста напред, сякаш прешлен по прешлен, преминаваме към поза дъска. С издишване леко чупваме в кръста и избутваме таза назад и нагоре. И така три пъти вдишваме, хубаво заоблен гръб, главата е последна, поглед леко напред, дъска. Издишваме, чупваме в кръста и избутваме таза назад и нагоре. Вдишваме, вдигаме петите, хубаво заоблен гръб, поглед напред. Издишваме, куче, гледащо надолу. И последен път ще направим така. Вдишваме, хубаво заобляме гърба, погледа е напред. Ще останем тук. Този път тланите са точно под рамене, на пръсти сме с краката. С издишване ще отпуснем колене, гърди и брадичка към пода. Нека гърдите да са точно между двете длани, а лактите да останат във въздуха. Освобождаваме стъпалата и бедрата и таза и вдишваме в кобра в център. На издишване отпускаме гърди към земята. Приготвяме се за кобра с усукване надясно. Вдишваме, поглеждаме отвъд дясно рамо назад, леко избутваме лявото напред и издишваме център, отпускаме гърди, приближаваме чело към земята. Вдишваме в кобра с усукване наляво, поглеждаме отвъд ляво рамо назад. Издишваме в център, още веднъж. Вдишваме в кобра с усукване надясно, поглед назад. Издишваме в център, лакти прибрани покрай талията. И още веднъж дишваме в кобра с усукване наляво. Поглеждаме отвъд лявото рамо. Издишваме, отпускаме в център. При следващото вдишване стъпваме с пръсти на крака. С издишване избутваме таза назад и нагоре, влизайки в куче, гледащо надолу. След като се наместим в своята позиция, с едно дълбоко вдишване ще изнесем десния крак назад и нагоре. На издишване пък сгъваме дясно коляно, изнасяме тежеста напред и опитваме да приближим дясно коляно към ляв лакът. Леко усукваме долната част на тялото. Вдишваме в център, хубаво изтегляме крака. Издишваме коляно към ляв лакът отново, свиваме коремни мускули. И така три пъти вдишваме, изпъваме, хубаво изтегляме в център. И издишваме дясно коляно към ляв лакът. Още две. Вдишваме, изпъваме. Хубаво изтегляме. И издишваме коляно към ляв лакът. И последен път вдишваме. Задържаме за малко в позата. С издишване сгъваме коляно, както сме в куче, гледащо надолу. И опитваме леко да отворим от таза. Сякаш насочваме коляното надясно, назад и нагоре. Наместваме дясната тазова кост над лявата, без да повдигаме главата. Без да повдигаме раменете. И двете рамене са в една линия. Вдишваме тук. И с издишване бавно изнасяме тежеста напред. Коляно към гърди. Задържаме за секунда. И се приготвяме да стъпим между двете длани. Ако трябва, помагаме с ръка, така че глезена да е под коляно. Освобождаваме лявото коляно на земята. И вдишвайки вдигаме ръце над глава. На издишване допираме длани и пръсти и ги отпускаме пред гърди. Едно дълбоко вдишване завъртаме гърба надясно. Издишваме с ляв лакът върху дясно коляно. Хубаво се наместваме, по възможност притискаме дланите една към друга. Проверяваме дали десния лакът е насочен право към тавана. И когато се почувстваме готови, с издишване изпъваме левия крак. Можем да останем тук, като погледа е към земята, ако чувстваме трудности със своя баланс. Или пък бихме могли да погледнем отвъд дясно рамо нагоре. Ще останем неподвижни за още два дълбоки дъха. Питваме още малко да изпънем левия крак. Тежестта е равномерно разпределена между двете стъпала. Дланите и лактите са в една линия. И тук сега може би ще погледнем към земята, за да ни е по-удобно. И се приготвяме да стъпим с ляв до десен, влизайки в усукано столче. Хубаво избутваме таза назад и надолу. Важно е коленете да не минават пред пръсти на крака. С едно дълбоко вдишване се освобождаваме от усукването, като изпъваме ръцете. Още малко избутваме таза надолу и назад. Дишваме в позата. И с издишване отпускаме длани към земята, приближаваме чело към колене. Сега нека да задържим за мъничко тук, като опитаме да докоснем с пръсти или длани от двете страни на стъпалата, ако трябва ще сгънем колене. Ще отпуснем напълно врата и главата.
ще опитаме да притиснем корем към бедра. Ще осъзнаем задната страна на тялото, именно задната страна на краката и целият гръб нагоре, врата и главата. Вдишваме толкова и с издишване бавно, прешлен по прешлен, с извит гръб се повдигаме, като главата е последна. С едно дълбоко вдишване вдигаме ръце и поглед нагоре. Издишваме с длани пред гърди. Приготвяме се да прехвърлим тежеста върху ляво стъпало и да повдигнем дясно коляно нагоре. Можем да останем тук, първи вариант. Втори вариант, лява ръка захваща дясно коляно. Дясната ръка може да остане пред гърди или пък бавно да се изпъне назад, като погледа погледне към пръсти на дясна ръка. Друг вариант за по-напреднали, показалец и среден пръст на лява ръка захваща десния крак и опитваме да го изпънем. Това отново усукване, погледа е назад. Стараем се да стабилизираме тялото, наблюдаваме тези леки поклащания на тялото си, докато напълно го стабилизираме. Ще поемем само един дълбок дъх тук. И с издишване бавно ще се върнем в център. Сгъваме десния крак, ако изпънат, и вдигаме ръце над глава. Допираме длани и пръсти и ги отпускаме пред гърди. Приготвяме се бавно да наклоним тораса напред, като изнесем десния крак назад. Задържаме в този баланс. Избери една неподвижна точка, към която да гледаш, за да ти е по-удобно. Вдиши дълбоко. С издишване сгъваме ляво коляно и стъпваме с десен назад на цяло стъпало. И тук можем да задържим тук ръцете или да ги поставим на таза, на кръста, за да избутаме лявата тазова кост назад, а дясна напред. Приемаме позицията войн едно, дигаме ръце над глава, погледа е право напред. Тук е много важно таза да е равен. Ако е трудно да изравниш тазовите кости, когато десния е стъпил настрани, по-добре остани на пръсти десен крак. При следващото издишване отпускаме ръце покрай тяло. На вдишване сключваме пръсти зад гърба, изпъваме лакти. С издишване изпъваме левия крак, вдишваме дълбоко, поглеждаме нагоре, отваряме сърце към тавана и на издишване се приготвяме да се наклоним напред към левия крак. Колкото се получи толкова. Можеш още малко да събереш стъпалата едно към друго. Можеш да обърнеш десния на пръсти, пак напомням. Нека хубаво да се изпъне задната страна на левия крак. Ако чувстваш силно напрежение, поради това активно разтягане, просто издишай и се отпусни. Разбира се, ако болката е прекалено силна, това значи, че преразтягаш мускулите и затова можеш леко да сгънеш лявото си коляно. Всяко издишване помага още малко да се накланяме от таза, не от кръста. Така че корема да се приближава към бедро, още малко избутваме лявата тазова кост назад, а дясна напред. С едно дълбоко вдишване оставаме в позата и на издишване бавно вдигаме гърба нагоре, отпускаме ръцете, издигаме ръце над глава, вдишваме, с издишване сгъваме ляво коляно. Приготвяме се бавно да завъртим десния на пръсти, отново проверяваме таза да е равен. И на издишване отпускаме дясна длан на пода, като насочваме лява ръка и погледа право към тавана. Гърдите са отворени напред. Провери дясното рамо да е далече от ухо. Визуализираме тук, че ръцете са в една линия. Пръстите на ръцете. По-скоро най-вече раменете. Дишваме дълбоко. И тук ще погледнем към земята, за да имаме по-добра стабилност при следващото преминаване. Запазваме положението на ръцете, докато вдигаме торса. И след това изнасяме лявата ръка зад гърба към десен крак, а дясна ръка вдигаме към тавана. Може би гърдите са отворени напред и погледа е напред, или пък може да погледнем отвъд лявото рамо назад и така още малко да задълбочим своето усукване. Последно дълбоко вдишване в позата. И с издишване връщаме лява ръка срещу дясна. Това е висок напад. Вдишваме тук. И на издишване отпускаме длани на пода. Левия крак преминава до десен, позата е дъска. Папа е прибран навътре. Внимаваме да не отпускаме кръста надолу, провери го. Сякаш избутваме с дланите тялото далече от пода. Опитай да не избутваш само с длани, а притисни хубаво и с пръстите на ръцете си. Сякаш с върха на пръстите на ръце. Приготвяме се на издишване да отпуснем колене, гърди и брадичка към земята, штанга на маскара. Вдишваме в кобра.
Издишваме, отпускаме надолу. Приготвяме се за кобра с укване наляво този път първо. Вдишваме, поглеждаме отвъд ляво рамо назад, дясното избутваме напред. Издишваме в център. Вдишваме в кобра с укване надясно, поглеждаме. Лявото рамо напред. Издишваме, събираме стъпалата още веднъж. Вдишваме кобра с укване наляво, поглед назад. Издишваме в център. Вдишваме в кобра с усукване надясно, поглед. Издишваме. Задържаме за секунда тук, докато стъпваме с пръсти на крака, вдишвайки. На издишване избутваме таза назад и нагоре. Влизаме в куче, гледащо надолу. Поглеждаме към пъпа. Може отново коленете да са леко сгънати. Важното е гърба да изпънат, раменете да са в една линия с ръцете и гърба. С едно дълбоко вдишване се приготвяме да повдигнем левия крак към тавана. На издишване сгъваме ляво коляно, изнасяме тежеста напред и избутваме ляво коляно към десен лакът. Вдишваме в куче, гледащо надолу център. Издишваме коляно към десен лакът, свиваме коремни мускули. И така три пъти вдишваме нагоре с левия крак. Издишваме ляво коляно към десен лакът. Още два пъти. Вдишваме дълбоко. Издишваме плавно и с контрол. Един път вдишваме. Задържаме тук. На издишване сгъваме ляво коляно, както сме в куче надолу. И опитваме да отворим от таза. Насочваме коляното наляво, назад и нагоре. Сякаш лявата тазова кост застава точно надясна. Може стъпалото да е в шпиц или контра, както ти е по-приятно. Ако се чувстваш удобно и си сигурен, че раменете са в една линия, можеш да погледнеш по-дясната ръка към тавана. Поемаме само още един дълбок дъх тук. И с едно още по-меко издишване, плавно затваряме крака от тазобедрената става, изнасяме коляното и тежеста напред. И стъпваме между длани. Наместваме глезен под коляно и освобождаваме дясно коляно на земята. С едно дълбоко вдишване вдигаме ръце нагоре. Издишваме, дланите се пред гърди. Дишваме, завъртаме гърба наляво. И с издишване поставяме десен лакът върху ляво коляно. Отново може погледът да бъде към земята, ако имаме особени трудности с баланса си, което би било съвсем нормално, особено ако не практикуваме редовно. Или пък ще погледнем отвъд лявото рамо нагоре и ще се приготвим с издишване да изпънем десния крак. Отново да наместим позата, ако е нужно. Хубаво е да се стремим към това пръстите на ръцете да бъдат в центъра на гръдния кош. Естествено, за това също си трябва практика, когато гърба стане по-гъвкав и еластичен, ще можем да постигнем всичко, каквото пожелаем. Поемаме дълбоко въздух през носа. Може да погледнем към земята, тъй като ще се приготвим за преминаване в усукано столче. Стъпваме с десен до ляв. Събираме стъпалата, събираме коленете, избутваме таза назад и надолу. Внимавай да не напрягаш коленете си, като избутваш с колене напред. Още малко с таза назад да се почувства в бедрата. Приготвяме се да излезем от усукването. Вдишваме, изпъваме ръцете нагоре. Прибираме леко пъпа и опашната кост навътре. Вдишваме в позата. И на издишване отпускаме в наклон напред от стоеш. Ще поставим отново длани или пръсти на ръце на пода от двете страни на стъпалата, отпускайки главата надолу. Изтегляме рамене далече от уши, гърди напред, към бедра. Ако челото се е приближило към краката, би трябвало да е към подбедриците, не към коленете. Когато наистина се наведем от таза и корема се прилепи към бедра, челото е към от бедриците. Приготвяме се с издишване, прешлен по прешлен и извит гръб да се повдигнем, като главата е последна. С едно дълбоко вдишване вдигаме ръце и поглед нагоре. Издишваме с длани пред гърди. Приготвяме се да влезем в баланс, като прехвърлим тежеста върху дясно стъпало и повдигнем ляво коляно нагоре. Шпиц или контра на стъпало. Както удобно, внимаваме тук да не избутваме таза напред. Нека да е хубаво неутрален гръб. Ще поставим дясна ръка върху ляво коляно
и ще опитаме да изпънем лявата ръка назад, като погледнем към нея. Вече, ако сме по-напреднали, може с показалица среден пръст на дясна ръка да захванем левия палец и внимателно да изпънем крака. Дишаме дълбоко. Стараем се да се отпуснем в позата. Колкото по-контролирано е дишането, толкова по-лесно ще е да контролираме тялото си и да останем напълно неподвижни в позата. Не просто да изпълняваме упражнението, а да бъдем тази асана или йога поза. При следващото издишване се приготвяме да се върнем в център. Може отново за секунда да съберем длани пред гърди, докато се наместим. И след това ще вдигнем ръцете нагоре, вдишваме дълбоко. На издишване дланите отново са пред гърди и накланяме торса напред, като изнасяме левия крак назад. Проверяваме таза дали е равен, т.е. тазовите кости са в една линия. Погледът е в неподвижна точка. Сякаш главата от върха на главата леко изтегляме напред, а от пръстите на левия крак теглим назад. При следващото издишване сгъваме десен и стъпваме на цяло стъпало с ляв крак. И проверяваме тук таза, вдигаме ръцете нагоре. Проверяваме таза, т.е. избутваме дясната тазова кост назад, лявата напред. Това е много важно. Тазовите кости да са в една линия. Може левия да е на пръст и пак си го напомняме. Пак напомняме тази маничка подробност. Може би ще ни е по-леко. При следващото издишване отпускаме ръце покрай тяло. Вдишвайки, изключваме пръсти зад гърба, изпъваме лакти. На издишване изпъваме десен крак. Отново вдишваме дълбоко, поглед нагоре. И на издишване се накланяме от торса, от таза отново, не от кръста. Винаги можеш да наместиш своите стъпала. Избутваме дясната тазова кост назад, лявата леко напред. Може да отпуснем главата и просто да си представим, че освобождаваме от напрежение при издишване напрежението от задната страна на десния крак. Точно тези няколко секунди, прекарани в позицията, ще помогнат да освободим всяко напрежение. При добро усещане още малко ще изтеглим ръцете назад и надолу, за да изпънат още по-добре раменете. Последен дълбок дъх тук. Дишваме. И с издишване бавно повдигаме торса нагоре. Отпускаме ръцете, докато сгъваме дясно коляно, вдигаме ръце над глава и се приготвяме да завъртим ляв на пръсти. Таза със сигурност е равен тук. И при следващото издишване отпускаме лява длан на пода, като насочваме погледа и дясна ръка право към тавана. Гърдите са хубаво отворени напред. Визуализираме дясното рамо, застанало точно над лявото. Стараем се да не прехвърляме тежестта върху лявата ръка, нека да е равномерно разпределена между двете стъпала и съвсем леко върху лявата ръка, която е на пода. Приготвяме се да погледнем към земята, защото ще ни е по-удобно за следващото преминаване. Повдигаме торса, изнасяме дясна ръка зад гърба към ляв крак, а лявата ръка право нагоре. Гърдите са отворени напред. Провери дясното коляно, да е хубаво сгънато, да е точно надглезена. И ако се чувстваш добре, може да погледнеш отвъд дясното рамо назад. Още малко изтегляме самото ляво рамо назад, за да могат гърдите да са отворени напред. Дишваме дълбоко. И си дишваме, дясната ръка е срещу лява. Погледа е напред, това е висок напад, вдишваме тук. И издишваме с длани към пода. Десния преминава до ляв, поза дъска, вдишваме в позата. Избутваме с пръсти на краката жеста напред. Сгъваме лакти, отпускаме тялото по корем. Освобождаваме стъпата, вдишваме в кобра или в куче гледащо нагоре. Активираме краката, като повдигнем коленете. Избутвайки таза напред. Сякаш насочваме гръдната кост напред и нагоре. Издишваме в куче гледащо надолу. Поглеждаме към пъпа. Поемаме три дълбоки дъха тук, като се стараем да се отпуснем и да разгледаме физическото тяло, което е с нас по време на практиката. Нека да притиснем с длани и пръсти на ръце към пода. Може леко да притиснем брадичка към гърди. Точно този натиск ще стимулира маничко щитовидната жлеза.
При следващото вдишване поглеждаме напред, сгъваме коленете, избутваме таза към пети. С издишване може да отскочим или да стъпим между двете длани. От тук ще сгънем коленете и внимателно ще седнем, за да изпълним последната асана. Петите са леко пред коленете, гърба е изпънат. Нека да си помогнем с ръце, за да приберем дясното стъпало под лявото коляно. След това може лявото стъпало да остане от вътрешната страна на дясно коляно или да опитаме да го прехвърлим от външната страна. Ако е много труден този вариант за вас обаче пък, може да изпънете този крак, който отдолу, в случая десния. Удобно сядаме на двете седалищни кости, дишваме сърце и поглед нагоре. С издишване завъртаме гърба наляво, като поставяме лява ръка плътно зад гърба, дясната може да прегърне левия крак или да се постави лакът пред ляво коляно. Ще притиснем лявата ръка плътно към гърба и към пода и ще погледнем назад. Нека да затворим очите си. Издишваме дълбоко и наблюдаваме как точно това издишване ни помага да се усучим още мъничко от коремната област. Без да теглим раменете или гърба си, точно тези усуквания въздействат чудесно върху коремните органи и върху гръбначния стълб. С едно дълбоко вдишване оставаме в позата. На издишване вдигаме ръце над глава и сме в център. Може да отпуснем ръце за малко да помогнем, докато освободим лявото стъпало и върнем десния крак до ляв. След това ще мушнем лявото стъпало под дясно коляно. Можем да останем тук или да прехвърлим с дясно стъпало ляво коляно, пак напомням. Можем да изпънем левия крак. Прецени ти. Нека удобно да седнем, вдишваме сърце и поглед нагоре, издишваме с усукване надясно, поставяме дясна ръка зад гърба, лявата прегръща десен крак или поставяме ляв лакът пред дясно коляно. Разбира се, ако се чувстваме гъвкави, можем да мушнем лявата ръка по десния крак и зад гърба да опитаме да съберем двете ръце, да ги захванем. Не е нужно винаги да се взема най-трудния вариант, напротив, вземаме онзи вариант, който съответства на нашето състояние в днешния ден. Нека всичко да се случва с лекота, когато проявим търпение, постоянство и редовно сядаме на своята постелка, за да практикуваме йога. Ще видим, че можем да постигнем чудеса с тялото и с ума си. Най-вече когато обръщаме внимание на дишането и на всички онези мънички усещания в тялото. Просто да изследваме, да бъдем наблюдатели, свидетели, без да се привързваме, без да оценяваме, само наблюдаваме. Дишваме дълбоко в позата и на издишване се връщаме в център, като вдигаме ръце над глава, отпускаме ги покрай тяло, освобождаваме краката, можем да ги изпънем напред, леко да ги разтърсим, може изобщо да няма нужда от това и след това ще си вземем седеш, с кръстосани крака или в лесна поза, както обичате, както удобно за вашето тяло. Ще поставим ръце покрай тялото, ще затворим очи и ще си помислим за тази енергия, с която се заредихме. Ще си представим, че вдишвайки дълбоко и повдигайки ръцете над главата, събираме тази енергия. На издишване ще допрем дланите и ще ги отпуснем пред гърди, за да може тази енергия да бъде близо до сърцето ни и да ни зареди още по-добре. Нека да отпуснем раменете, да поемем дълбоко въздух през носа и с издишване да отворим очи и просто да бъдем себе си. Благодаря ви, че споделихме йога и до нови срещи!